Лука 4 Иисус, изпълнен с духа свято го, върна се от Йордан и поведен беше от духа в пустинята. Там той биде изкушаван 40 дена от дявола и нищо не яде през тия дни. А като се изминаха те, най-сетна огладня. И рече му дяволът, ако си син Божий, кажи на тоя камък да стане хляб. А Исус му отговори и рече, писано е, че не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово Божие. И като го възведе на висока планина, дяволът му показа всички царства на вселената в един миг време. И рече му дяволът, тебе ще дам властта над всички тия царства и славата им, понеже тя е мене предадена и аз я давам комуто искам. Ако прочее ми се поклониш, всичко ще бъде твое. Исус му отговори и рече: Махни се от мене, сатана, защото писано е: Господ, Бог твое му се поклани и не му е да му служи. И заведа го в Иерусалим, постави го на храмовата стряха и му рече: Ако си син Божий, хвърли се от тук долу, защото писано е: На ангелите си ще заповяда за тебе да те пазят, и на ръце ще те понесат, да не би някак да препънеш от камък ногата си. Исус му отговори и рече: Казано е, няма да изкусиш Господа Бога твоего. И като свърши всички изкушения, дяволът отстъпи от него до някое време. И върна се Исус със силата на духа в Галилея и пръсна се малва за него по цялата околна страна. Той получаваше в синагогите им, прославен от всички. И дойде в Назарет, дето бе възпитан. И по обичая си, влезе един съботен ден в синагогата и стана да чете Подадоха му книгата на пророк Исаия и той, като разгъна книгата, намери мястото, дето бе писано. Дух Господен е върху мене. За това ме помаза да благовестя на бедните. Прати ме да лекувам уния, които имат сърца съкрушени, да проповядвам на пленените освобождени, на слепите проглеждане, да пусна на свобода измъчените, да проповядвам благоприятната Господня година. И като сгъна книгата и я даде на слугата, седна. И очите на всички в синагогата бяха насочени в него. И почна да им говори. Днес се изпълни това писание, което чухте. И всички му засвидетелствуваха. И се чудиха на благодатните му думи, които излизаха от устата му. И казваха, не е ли този Йосифовият син? Той им рече, навярно ще ми кажете поговорката, лекаро, изцери се сам. Направи и тук, в Твоето Отечество, онова, което чухме, че е станало в Капернал. И рече, истина ви казвам, никой пророк не е прият в Отечеството си. Наистина ви казвам, много вдовици имаше в Израиля, в дните на Илия, когато беше затворено небето три години и шест месеца, тъй, че настана голям глад по цяла земя. И нито при една от тях не бе пратен Илия, а само при вдовицата Сидонска, Сарепта, тъй също много прокажени имаше в Израиля при пророк Елисея и нито един от тях не се очисти, освен сириецът Нееман. Като чуха това, всички в синагогата се изпълниха с ярост и станаха, така го изкараха вън от града и заведоха на връх ратлината, на която бе построен градът им, за да го блъснат надолу. Но той премина посред тях и си отиде. И слезе в Капернаум, Галилейски град, и ги получаваше в съботни дни. И бяха смаяни от учението му, понеже словото му беше за власт. В синагогата се намираше един човек, който имаше нечист дух Бесовски. И той завика с висок глас. О, какво имаш ти с нас, Исусе Назарецо? Дошел си да ни погубиш ли? Знаете кой си ти, светия Божий. Исус му запрети и рече, млъкни и излез из него. И Бесът, като го повали сред синагогата, излезе из него без да му повреди ни най-малко. И ужас обзе всички. И разсъждаваха помежду си и казваха какво значи това, дето той с власт и сила заповядва на нечистите духове и те излизат. И се разнесе слух за него по всички околни места. След като излезе от синагогата, той влезе в къщата на Симона, а тъщата на Симона бе заболяла от силна огница и го моляха за нея. Като се приближи до нея, той запрети на огницата и тя я остави. Болната веднага стане и им прислужваше. А при заник слънце всички, които имаха болни от разни болести, завеждаха ги при него. А той като слагаше ръка на всеки от тях, изцеряваше ги. Излизаха тъй също и бесове из мнозина с вики казваха «Ти си Христос, син Божий!» А той ги мъмреше и не оставяше да казват, че знаят какво той е Христос. А когато настана ден, той излез и отиде в самотно място. А народът го търсеше и като дойде при него, задържаше го да се не отива от тях. Но той им рече, и на другите градове трябва да благовестя Царството Божие, защото за това съм пратен. И проповядваше в синагогите галилейски. Дух Господен Дух Господен е над мене, защото ме помаза да благовествам на сиромасите. Лука 4, 18 Христос казва за себе си, Дух Господен е над мене. За учениците си Той казва, когато се намерите в затруднение, Духът ще ви помогне, Той ще ви научи в истия час, що трябва да речете. Носете тази истина в ума си, за да разберете смисъла на своя живот. Щом разберете своя живот, ще разберете живота и на ближния си, както и на всички живи същества. Няма човек на Земята, който не се стреми да разбере смисъла на живота, но малцина спират вниманието си върху смисъла на яденето, на пиенето на вода и на дишането. Ако питате учените, защо трябва да ядем, да пием вода и да дишаме, те ще кажат, че това е необходимо за набавяне на изразходваната енергия на организма. Що се отнася до вътрешната, духовна страна на тези процеси, те премълчават. Защо само някои частички от материята губят енергията си, която после се набавя отвън? Значи и в организма на човека се извършват процесите печалба и загуба, както и в самия живот. Домакинята туря дърва или въглища на огнището, които след време изгарят. Енергията от горивото минава в яденето, което домакинята готви. Физиката ни учи, че енергията в природата се трансформира, т.е. минава от едно състояние в друго, без да се губи или създава. Значи, енергията само се видоизменя. Каже ли някой, че е загубил нещо, ще знае, че то само се е видоизменило. Минало е от едно състояние в друго. Ще кажете, че сте изгубили радостта си. Не сте я изгубили, но тя се е превърнала от горивен материал в топлинна енергия, с която сте сготвили яденето си. Дух Господен е над мене. Радвайте се, че духът ви е посетил. Но пожелайте да посети и другите хора. Духът се изявява чрез Христа, а Христос представя цялото човечество. То е едновременно индивидуално и колективно същество. Следователно, всеки може да каже за себе си, аз и Христос сме едно, аз и цялото човечество сме едно. Под колективност не разбирам еднаквост, но хармония, както в музиката. Много тонове, които си хармонират, съставят една песен. Липсва ли един тон от тях? Хармонията е нарушена. Връзката, отношението между отделните тонове е прекъснато. Организмът на всеки човек представя отделна нота на божествената песен. Щом бутнете един от тези тонове, той издава специфичен звук. Достатъчно е да заставите нотите да звучат, за да се проявят астралните тела на хората, които се характеризират с движение. Нотата е знакът, т.е. физическият човек а тонът е знакът в движение, астралният човек. Дух Господен е над мене, защото ме помаза да благовествам на сиромасите. Не е казано да се благовества на учените, на философите, на богатите, но на сиромасите. Сегашните хора минават за учени, културни, набожни, които се молят по три пъти на ден. Горко на онзи, който не се моли той минава за безверник, за еретик. Долу старите вярвания на хората. Не ги турите за градеж, но за тор на вашите градини. Ще кажете, че не трябва да се проповядват нови идеи. Според мене, мъчно можете да определите кои идеи са стари и кои нови. Всяка идея, която произвежда растене, е нова. Дето няма растеж, там всичко е старо. Какво би казала майката за детето си, ако трябва да го носи десетки години на ръцете си? Да го държи две-три години на ръцете си, това е естествено. Щом порасне детето, майката го сваля на земята и го оставя само да ходи. Тъй защото когато някой казва, че не приема никакви нови идеи, това значи, че той отрича растенето като естествен процес. Щом растеш, непременно ще приемаш нови идеи. Останеш ли на едно място и не растеш, ти си в процесите на старото, дето няма втичане на чиста, прясна вода. Докато е малко, детето седи на майчините ръце. Като порасне, майката се радва, че е проходило. Голяма е радостта в един дом, когато детето започне да се изправя на краката си и един ден проходи. Какво представя изправенето? Борба на духа с материята. Лазенето на детето показва, че животинското естество взима надмощие в него. Има големи хора, които още лазят на четири крака. Това е детинско състояние, но те няма да останат завинаги в него. Когато Христос казва, че е дошъл до благовество на сиромасите, той има предвид истинските сиромаси, а не онези, които чрез внушение са станали такива. Да внушиш на човека, че е сиромах, това не е истинското му положение. Да хипнотизираш някого и да му предадеш една чужда мисъл. И това не е неговото естествено положение. И децата прилагат хипнотизъм. Кога? Когато искат нещо от майка си. Те повтарят, потретват това, което искат да получат, докато майката изпада в хипнотично състояние и задоволява желанието му. Детето иска хляб от майка си неколкократно и тя му дава. Няма защо да искате хляб чрез хипнотизъм. Майката знае нуждите на детето и сама ги задоволява. Хлябът е необходим за човека, той всякога ще го получи и то по естествен начин. И тъй, в живота има съществени и несъществени неща, необходими и потребни. Водата е необходима, а тютюнът е потребен. Храната е необходима, а виното е потребно. Въздухът светлината са необходими. А газовото и електрическото осветление потребни. Ще кажете, че имате потреба от много неща. Ако ги даде, Господ, добре. Ако не ги даде, ще търсите необходимите. Както в физическия свят има необходими и потребни неща, така и в духовния свят има необходими и потребни мисли и чувства. Без първите не може, а без вторите може. Нямам нищо против едните и другите. Но нямате право да замествате реалните неща с временните и необходимите с потребните. Глупаво е човек да изразходва парите си за вино и за тютюн, а да се лишава от хляб и вода. Не е въпрос да опреквам хората. Не съм дошъл да разрушавам, но да градя. Понякога се позволява разрушението, но когато трябва да се премахнат лошите мисли и чувства, да не гният и заразяват организма. Понякога се позволява и бялата лъжа, но само за опаковка на истината. Когато някой иска да знае истината, казва му, извади опаковката на това, което ти е казано и сам ще намериш истината. Лъжата може да бъде необходима, може да бъде и потребна. Същото се отнася и до истината. Необходимата истина изисква необходима лъжа. Потребната истина изисква потребна лъжа. Как ще разберете тази мисъл? Представете си, че детето рисува баща си. Майката поглежда рисунката и казва «Само носът напомня образа на баща ти». Детето иска да поправи образа, но изкривява носа. Майката казва «Сега само ухото на образа е верен». Детето рисува, поправя, но нито една рисунка не прилича на бащата. От всички образи няма нито един истински. Това показва, че като се стреми да изнесе истината, човек попада на лъжата. Значи, формата, чрез която човек иска да изнесе истината, излиза лъжлива. Лъжата пък представя карикатура на истината. Хората не могат още да прилагат истината. Някой казва, че обича някого, а всъщност не го обича. Той не знае как се изявява обичата. Изобщо хората говорят за любов, за милсърдие, за добро. Без да изявяват това, за което говорят. Че си дал на някого пари, това не значи, че го обичаш. Кажеш ли, аз любя. Трябва да имаш отношение към цялото човечество, към всички живи същества. Човек проявява любовта си, само когато тя го посети. Следователно, момата проявява любовта си, когато срещне момък. И момъкът проявява любовта си, когато срещне момата. Като казвам, че човек трябва да обича цялото човечество, разбирам колективния човек, т.е. Божествения Адам. Всички хора са деца на този Адам. Един ден и те ще бъдат големи като баща си. Дух Господен. Когато духът влезе в човека, той ще има желание да благовества над сирома си. Да бъде човек сиромах, това е една от най-почтенните служби и положения. Когато писателите искат да издигнат героите си, те ги поставят в бедни условия. Когато искат да понижат някой от героите си, те му дават власт, богатство. Искат ли да представят благородник, те го изпразват като шише, за да могат да влеят в него чиста, свежа планинска вода. Ако шишето на човека е пълно, Никога не може да се сипе в него чиста вода. Чистата вода представя възвишен, чист живот, който се възприема само от чисти, празни шишета. Ако не можеш да възприемеш този живот, вината е в тебе. Изпразни шишето си и сам иди на извора да го напълниш. Не чакай други да ти го напълнят и донесат. Какво трябва да направите, за да възприемете чисти и възвишен живот? Да се покаяте, т.е. да изпразните шишето си и сами да отидете при великия извор, да го напълните. Всички учени, философи, майки и бащи, учители и свещеници трябва да обърнат шишетата си, да излеят водата, изпразни шишета да отидат на извора, да ги напълнят. Само така ще възприемат новото учение и новите идеи. Какво ще стане с старото учение? Торете го около корените на дърветата и не мислете за него. Да благовествам на сиромасите. Желая всички хора да бъдат сиромаси в широк смисъл на думата, за да им се благовества. Желая всички хора да обърнат кесиите си надолу и да ги изпразнят. Някои казват, че заради Бога са готови на всякакви жертви. Животът ще изпита тяхната готовност. Да говориш нещо и да го изпълниш, това са две различни положения. Да гледаш нарисуван плод и да вкусиш от него, това са две различни неща. Не мислите ли да направите някакво добро, не го отлагайте. Веднага пристъпете към реализиране. Проводиме да изцеля съкрушените по сърце. Съкрушените по сърце са болни. Защото болестите имат отношение към човешкото сърце. Кой човек не е болен днес? На земята няма абсолютно здрави хора. На земята няма и щастливи хора. Защо? Защото болестите отнемат соковете на техния физически живот. Противоречията, недоразуменията, неразбирането, гневът, омразата, зависта отнемат соковете на техните чувства и мисли. Физическите и психическите болести са малки вълчета, които нападат овцете в човешкия живот. Какво печели вълкът, като дави овцете? Става майстор в давенето, но това не е култура. Ако е въпрос за култура, овцата е по-културна от вълка. Като пасе трева, тя не яско без корен, но и дава възможност отново да поникне. Понякога и овцата изкубва тревата с корените. За което ще отговаря. За предпочитане човешкият живот да бъде като този на овцата, отколкото като на вълка. Едно трябва да знаете. Няма същество на земята, малко или голямо, което да не носи отговорност за делата си. Болестите, които нападат хората, се дължат на техни минали и сегашни прегрешения. Нищо не остава безнаказано. Микробите, които днес строят човешкия организъм, не са нищо друго, освен отровата на страха, на омразата, които го ведат, ако кошките, агънцата, са изпитали към човека, когато ги е клал и убивал. Възможно ли е това? Възможно е. Както една обидна дума може да отрови и разруши човешкия организъм, така страхът и омразата на животните, които човек коли, тровят неговия организъм. В този смисъл, и човек има възможност да руши, но има възможности да гради. Ще кажете, че някой проповедник подромва основите на църквата. Ако проповедникът е клон на едно дърво, а хората, плодове, които черпят сокове от клона, те нямат право да вайдат криви заключения. Кривите заключения са нож или трион в ръката на неразумния, който отсича клона, на който е стъпил. Един ден Настрадин Ходжа се качил на едно дърво и започнал да сече клона, на който стъпил. Един минувач забелязал това и казал Ходжа, не сечи клона, на който си стъпил, защото ще паднеш. Не е твоя работа, отговорил Ходжата. Аз зная какво правя. Ако и съвременните хора стъпят на един клон и започнат да го секат, сами ще си напъкостят. Тъй, защото слушайте този, който проповядва истината. Не е важно кой е той, отде е дошъл. Докато Христос живее във вас и вие ще живеете. Разпнете ли вашия Христос и себе си разпъвате? Няма по-голямо нещастие за човека от това, сам да затвори прозорците на своя ум и на своето сърце, да не влиза светлина отвън. Сега ние сме си поставили за задача да превърнем всички бацили, вълци в кротки овце. В бъдеще няма да съществуват лъжа, кражба, завист, омраза, безлюбие. Тогава любовта ще царува между хората. Коя любов? Любовта е една. Божията любов. Всичко останало, чувства, настроения, разположения, не е любов. Съвременните лекари са забелязали, че всяка болест изисква специална храна. Във време на боледуване и след оздравяване от дадена болест, човек се нуждае от специфична храна. Например, който е боледувал от треска, иска да яде кисел. При друга болест, човек се нуждае от сладка храна. Болестите произвеждат неестествени състояния в човека, което показва, че той носи последствията на своя неестествен живот от миналото. Когато придобие божествения живот, човек ще употребява естествена, чиста храна. Днес хората страдат физически и душевно по причина на неправилно хранене. Те не знаят каква храна да употребяват. Ако искате стомахът да ви да бъде в изправност, Употребявайте само по едно ядене на ден и никога не прияждайте. При това за предпочитане е вегетарианската храна пред местната. От вегетарианската храна за предпочитане са плодовете. Както се храните физически, същите правила ще спазвате и при храненето на сърцето и на ума си. Всеки ден ще давате по едно чувство на сърцето и по една мисъл на ума си. Да ги обработвате добре. Докато не ги обработите, не престъпвайте към други. При това никога не смесвайте чувствата си, не смесвайте и мислите си. Не се позволява никакво прияждане нито на физическия свят, нито в сърдечния и умствения. Някой иска да преживява силни чувства, да трогват сърцето и душата му. Щом искате силни чувства, посещавайте болни и страдащи. Там ще изпитате различни чувства, но ще задържите едно. И него ще обработите. На другия ден ще работите с друго чувство. Искам да бъда щастлив. Щом търсите щастие на Земята, трябва да се свържете с хора, които ви разбират, на които можете всякога да разчитате, които могат да се жертват за вас и които заради вас са готови да се качат на небето и да слязат на Земята. Къде ще намеря такива хора? Не ги търси. Нека всеки от вас бъде човекът, когато другите търсят. Нека всеки от вас се обяви доброволец за новия фронт, да воюва против злото, против отрицателните прояви в себе си. Във войната, която днес обявявам, ще давам награди и кръстове на онези, които не лъжат и не крадат, които са честни, добри, умни и справедливи, и които обичат цялото човечество. Във войната, която днес обявявам, пак ще има топови уръдия на любовта, които няма да рушат и убиват, но ще повдигат хората. Те ще действат на грамадни разстояния. Дето падне гранатата на любовта, всичко ще прообрази. След това ще се издигне паметник на тази граната, защото вместо безлюбието тя донесе любовта, вместо невежеството, знанието, вместо ограничението, свободата. И най-после, Вместо смъртта, безсмъртието. Тази граната ще се различава от сегашната и по тежест. Тя ще тежи повече от нея, най-малко с хиляди килограми. Дето падне, тя ще произведе особен ефект. Време е вече човекът да излезе от дребнавостите на своя живот и да се обърне към великото и възвишеното. Той трябва да си изработи една положителна философия за живота. Казват за някого, че е лош човек, пък прави добрини. Не вярвам в това. Не може човек да бъде лош, да води нечист живот, а да потиква хората към добър и чист живот. Защо е невъзможно? Защото даже сухите дърва не могат да се запалят без огън или без клечка кибрит. Следователно, за да потикнете хората към добър и чист живот, преди всичко, вие трябва да носите в себе си огън, с който да произведете реакция. Огънят се намира само в добрия човек. Само той може да запали дървата, поставени на огнището. Огънят, който предавате на хората, внася сила в тях. Колкото и да е слаб пламъкът на кибритената клечка, все пак тя върши работа. Ако дървата са влажни, т.е. ако хората не се поддават на добър живот, по-добре е запазете си клечките. За влажните дърва са нужни силно нагорещени въглища, а не гибритени клечки. Този е методът, по който човек може да повдигне сърцето си. Мнозина се интересуват от този свят. Искат да знаят къде е той. Този свят е онзи свят. Следователно всички виждате онзи свят, който е добре уреден. Този свят, който ви плаши, който не е добре нареден, това е вашият вътрешен свят. Някой казва, че като умре, тогава ще види другия свят. Ако сега, докато е на земята, не може да го види, никога няма да го види. Затова по-добре е да живеете, отколкото да умрете. Понеже хората нямат ясна представа за смъртта, за онзи свят, чувате да казват за някого, Умря млад и зелен, но поне се успокои. Как може човек да умре и да се успокои? Да се мисли така, това е все едно да казвате колко е щастлива мухата, че е попаднала в мрежата на паяка, или колко е щастлива мишката, че е попаднала в лапите на котката. В този смисъл и смъртта е най-голямото нещастие, което сполетява човека. Тя обелва мускулите му и оставя само сухи кости. Тя е Луцифер. Тя е крадец, който убира човека. Като знаете какво нещо е смъртта, не казвайте като умрем, но кажете в себе си, ще живеем или ще възкръснем. Има смисъл човек да умре, но за лъжата, за кражбата, за омразата, за злобата, за всички отрицателни желания. В това отношение аз съм умрял човек, но същевременно съм и жив. По-умрял човек от мене няма, но и по-жив няма. Можете да ме опитате, да видите, че е така. Аз няма да постъпя както на Страдин Ходжа, който казва едно нещо, а върши друго. Един ден на Страдин Ходжа казвал на едного, че ако намери 99 лева, няма да ги вземе, щом не са 100. Като чул това, събеседникът му решил да го изпита. На другия ден той турил на пътя, дето ходжата минавал 99 лева. Като ги видял, ходжата се навел и взел парите. Какво намери?, запитал го съседът му. Намерих 99 лева. Нали каза, че и 99 лева да намериш, няма да ги вземеш, ако не са 100. Така е. Но аз зная, че който е дал 99 лева, ще даде още един. Какво показва числото 99? То е мистично число, означава лош, грешен живот. С това на Страдин Ходжи искал да каже, ако водя лош живот, мога да живея и добър, и праведен. Добрият, божественият живот се заключава в единицата. Ако човек лъже, той може да говори истината. Ако мрази, може и да обича. Ако взима, може и да дава тъй, щото може да се говори за положителен живот, когато човек носи в себе си положителни качества. Тогава може да се говори за божествена любов, мъдрост, истина, правда и добродетел. В който момент изневери на божествения живот, човек става обикновен, като всички хора. Той е подобен на желязото. Като се нагрява, ще бъде топъл. Като се извади от огъня, изтива. За да не изпадате в това положение, бъдете верни на своите мисли и чувства. Не се поддавайте на чужди мисли и разбирания. Че еди кой си философ, мислил така или иначе за Бога, това е негово разбиране. Важно е какво е вашето мнение. Преди всичко, вие не знаете какво всъщност се разбира от думите на философа. Трябва ли да вярвате на всеки, който казва, че ви обича? Преди да повярвате на думите му, опитайте го който люби, топлината му се повишава, същевременно той се разширява. Ако ръката му е по-топла и малко разширена, той наистина ви люби. Не казвам да бъде горещ, но топъл. Горещината е страст. В тази любов човек бързо се запалва и бързо изгасва. Как се проявява любовта на физическия свят? като топлина, която събужда благородни чувства в човека и помага за тяхното растение и развитие. Всеки огън, който изгари и разрушава благородните чувства в човека, наричаме страст. Може ли без огън на земята? Не може. Но той трябва да се употребява за нагряване на желязото, достопяване, да се кове. Колкото по-силни са страстите, толкова по-мъчно топими метали ще се нагряват на тях. На място са страстите, когато се използват разумно. Може ли религиозният и набожен човек да влезе в черква с нож? В ръката на религиозния ножът не е нищо друго, освен омраза. Който влиза с такъв нож в черква, той не знае какво представя тя и какво е нейното предназначение. Мястото на ножа е бойното поле, а не черквата. Искам да воювам! Щом искаш да воюваш, ще отидеш на бойното поле. Ако искаш да отидеш при Бога, ще носиш божествената топлина в сърцето си. Тури ли огън в сърцето си, човек преждевременно умира. Такъв огън е гневът. Ако всеки ден се гневи и не използва енергията му за работа, човек сам се разрушава. Приятно е да влезете в дом, дето всички се обичат и взаимно уважават. Как ще се почувствате, ако вместо любов между членовете на семейството съществува недоволство? и недоразумение. Днес всички хора се питат, как ще се изправят семействата, обществата, народите, когато Бог влезе да живее в тях. Възможно ли е това? Възможно е. Както днес донасят вода от планинските места в долините и превръщат неплодородните полета в плодородни, така Бог слиза в долините на живота, между хората и ги напоява. Така днес прекарват вода в къщите. Нервната система в човека е инсталацията, през която божествената енергия се възприема и предава като светлина и топлина от един човек на друг. Как се познава кой човек възприема и предава Божията любов? Ако челото на човека се повдига и разширява, ако главата му горе на темето се повдига, той е добър проводник на любовта. Ако ръцете на човека не станат по-деликатни и чертите на лицето му по-меки, той не е дал път на божественото начало в себе си. Ще кажете, че който работи физически, не може да има меки ръце. Така е. Работникът има груби, корави ръце, но това не се позволява. Не е позволено на човека да злоупотребява с силите на своя организъм. В бъдеще, когато животът на хората се подобри, всички ще взимат участие и в физическата работа. Тогава времето ще бъде така разпределено, че ще се застъпят всички сили. Физически, сърдечни и умствени. Човек ще употребява 3 часа за физическа работа, 3 часа работа върху сърцето, 3 часа умствена работа, 3 часа за хранене, 7 часа сън, т.е. за разходка от физическия в духовния свят. Останалите 5 часа са за благотворителни дела, съдене на плодове, Отглеждане на цветя, посещаване на болни и друго. Дух Господен е над мене, така казва Христос. Къде е Христос? Навсякъде. Да знаем къде е, ще тръгнем да го намерим. И да го видите, няма да го познаете. Преди 2000 години Христос е бил на земята, между евреите, но и те не са го познали. Той обиколил всички държави, бил между всички нации, но и до днес още не са го познали. Дето е ходил, навсякъде е бил гонен. Наричали го еретик, смахнат, луд, неуравновесен, човек с опасни идеи и така нататък. Евреите даже го разпнаха. Как постъпва с Христа съвременните народи? Те му създадоха големи неприятности, избиха част от неговите последователи. Къде е днес Христос? Днес той се проявява чрез своите идеи. Идеите за братство, равенство и свобода между народите са все Христови идеи. Големите народи са 12-те Божии синове, които имат свои деца и образуват малки народи. Славянството е един от големите синове на Бога, а ние сме Негови деца. В това отношение Бог е наш дядо. Обикновенно децата обичат дядо си повече от баща си. Те го наричат голям баща. Един ден, когато всички възприемем идеята, че сме синове на Бога жива го, ще бъдем царе и свещеници на себе си. Христос иде да освободи човечеството от затворите, нехигиенични, опасни са затворите за човешката душа. Сегашните хора се нуждаят от идеи, в които да изобилства светлина, въздух, вода и храна. Те се нуждаят от свобода, да могат по желание да посещават високите планински върхове, да се ползват от изобилието на светлина, и въздух. Софиянци са близо до Витуша, до Черния връх, но малцина го посещават. Не може да бъде носител на светли и нови идеи онзи, който не посещава планинските върхове. На планинците, като носители на нови идеи, може да се разчита. Лек и приятен е животът на онзи, който се качва по планините. Тежък е животът в долините, макар че външно изглежда лек. Всъщност, лекият и повърхностен живот е тежък и носи страшни последствия. Той води към израждане. И животните водят лек живот. На него именно се дължи деформирането им. И животните ще се повдигнат, ще излязат от сегашната си еволюция. Кога ще бъде това? Когато дойде Христос на земята. Той ще призове всички живи същества към повдигане. Те ще чуят гласа му и ще престанат да се карат и бият, да мушкат, да ритат, да ровят. Свинята ще каже, до сега рових, но разбрах, че и по друг начин може да се живее и отнес преставам да ровя. Волът ще каже, до сега мушках, но от сега нататък преставам да мушкам. Конят ще се откаже от ритането. Изобщо всички животни ще се повдигнат на по-високо стъпало и ще започнат да мислят. И днес има животни, които мислят по-добре от някои хора, макар че не говорят. Един пътник минавал на кон през една гора. Кучето му вървяло след него. По едно време пътникът сляза от коня и седнал на една полянка да си почине и похапне. След това пак възседнал коня и продължил пътя си. Кучето забелязало, че господарят му забравил турбата с храната и парите и започнал да лае. Господарят му се обърнал няколко пъти, но нищо не видял. Кучето продължава е. Най-после господарят му си помислил, че кучето е побесняло. Извадил револвера си и го застрелял. Кучето направило последни усилия и се върнало при турбата, дето издъхнал. Господарят му сляза от коня и отишъл да види какво станало с кучето. Върнал се няколко крачки назад и видял кучето си мъртво. Лежи до турбата, която той заправил. Едва сега той разбрал причината за лаянето на кучето. Благодарил, тежко въздъхнал и сам продължил пътя си. Ето едно куче, което ще се освободи от своя затвор. Ще кажете, че човек трябва да мисли, да се повдигне по-високо от сегашното си положение. Ако и животните мислят, колко повече човек трябва да мисли. Виждам птички, които като срещнат човека запитват го. От кое учение си? От старото или от новото? Обичаш ли да режеш глави или си забравил този занаят? Ако си от старото учение, ще хвъртна надалече от тебе. Ако си от новото учение, ще ти попея. Много птички пеят днес за идването на новото време, за освобождаването им от затвора. Когато някоя птичка пее пред прозореца ви или кацне на рамото ви, знайте, че това е някой ваш близък, който ви навестява и ви пее за новия живот. Ще кажете, че не може да се говори така. Това е еретическо учение. Радвайте се, че вашият близък се приютил в къщичката на птичката, а не е някъде фада на по-големи мъчения. Ако това е ерес, какво ще кажете за онзи, който краде, лъжи и превластява? Можете ли да го наречете човек, какво ще кажете за онази жена, която превластява мъжа на своята сестра, приятелка или позната? Ще кажете, че трябва да си прощаваме. Не е въпрос за прощаване, но мъжът трябва да каже на жена си, жено, ти трябва да се поправиш, да живееш по новия начин, в чистота. И жената трябва да каже на мъжа си също. Новото учение изисква от всички хора, от майки и бащи, от брати и сестри, от учители и ученици, от проповедници и свещеници, живот на абсолютна чистота. Ако работиш в света и вадиш давещите се от водата, грешниците, от тинята, ти ще се окаляш и измокриш, но това каляне се прощава. Страшна е вътрешната, моралната нечистота и кал. От нея трябва да се чистите. Който се каля, когато спасява грешници и давещи се, той заслужава кръст за храброст. Разумният свят определя един милион златни лева на онзи, който притежава най-високи добродетели. Всеки човек, всеки българин трябва да бъде честен, поне колкото онзи турчин, който продавал салеп. Един млад турчин продавал салеп по улиците и викал: Салеп! Горещ салеп! Погледнал към земята и видял, една кисия с банкноти. Около 10 000 лева. Огледал се наоколо. Не видял човек, на когото да принадлежи кисията и я турил в джоба си, като продължил да вика «Салеп! Салеп!» Настигнал го един господин и го запитал «Намерил ли си една кисия с банкноти на стойност 10 000 лева?» «Намерих! Ето вземи кисията си!» И след това спокойно продължил да вика «Салеп! Салеп!» Колко хора днес биха постъпили като този турчин? Мнозина ще вземат кесията и ще се простят с занаята си. Турчинът обаче не се изкуси от парите. Той си казал, имам си занаят, на който за нищо в света не изменям. Колко благочестиви мъже и жени продават днес салеп по улиците, но като срещнат някой богат човек, тръгват подир него и се отказват от своя салеп. Колко добри моми с вяра в Бога се излъгват в някой момък, който минава за богат учен и тръгват след него. Отказват се от Бога, от идеите си, от знанията си, но в края на краищата виждат заблуждението си. Истинската женитба е съединяване, съчетание не между мъже и жени, но между човека и неговите идеи. Идеите са вашите деца, за които трябва да се жертвате. Ако родителите не се жертват за децата си и децата за родителите, не може да се говори за истински родители, нито за истински Синове и дъщери. Това проповядва Христос на съвременните хора, не като закон, който трябва да мине през камерата, но като закон на сърцето. Вътрешната камера в човека. Когато Христос напише този закон в човешката камера, всички ще го познаят, от малко до голямо. Павел казва: Ще го познаем, както сме познати. Истинско познаване става само чрез любовта. Любовта пък се изпитва чрез страданията. Бог заповядва да вземат от човека всичко, както постъпиха с Йова, да го изпита, как ще прояви любовта си. Като се говори за любовта, подразбираме абсолютна, безкористна любов. Нека всеки от вас даде място на новите идеи в себе си, на абсолютната, безкористна любов. И когато види резултат, тогава да говори. Докато не видите плод от работата си, нищо не говорете. Какъв смисъл има да говорите на хората за дух и за душа, когато и на вас още не са ясни тези понятия? Човек не познава още и тялото си, с което работи. Сегашното тяло на човека е скелет на бъдещето тяло, което сега се създава. Един ден, когато се облече в ново тяло, тогава може да говори за тяло, за душа и за дух. Какво отношение има Христовото учение към всеки човек индивидуално? Той има отношение първо към духа, после към душата и най-после към ума, сърцето и волята. Ако тялото ви е здраво, духът ви може направо да му въздейства и помогне. Ако тялото не е здраво, духът трябва да търси посредници, да ви въздейства. Като посредници между духа и тялото служат душата, умът, сърцето и волята. Чрез ума и сърцето си човек се убеждава, че за здравето му са нужни чист въздух, чиста вода, изобилна светлина и чиста здравословна храна. Така той ще пречисти кръвта си, ще усили своя организъм и ще възприеме онова, което духът и душата му нашепват. Стойте далеч от онзи, с когото сте в дисхармония. Не се стремете вълка да направите овца. С нищо не можете да го окрутите. Не топлете змията в пазвата си, защото ще се обърне и ще ви охапе. Пазвата ви е дадена за вашите деца, а не за змията. Какво да правим с дълговете си? Ще ги платите и след това ще бъдете спокойни. Какво да правим с онези, които не ни обичат? Ще гледате по някакъв начин да се помирите. Докато постигнете това, ще минете през големи мъчноти. Постигнете ли го? Добре ще ви бъде. Оставете се на влиянието на разумните същества, които работят днес в света. Те правят преврат в човешките умове. Те носят великите божествени идеи за братство, равенство и свобода. Онези, които са готови по ум и по сърце, ще приемат техните идеи и ще ги реализират най-много след 10 години. Други ще ги реализират след 100 години, а някои след 1000 години. Тогава всички хора ще разберат, че животът има смисъл при всички условия, при скърби и радости, при богатство и сиромашия. Радвайте се, че имате скърби, защото те предхождат идването на любовта. Чрез страдания и скърби човек се чисти и приготвя за великия божествен живот, който иде на земята. Който се домогне до този живот, ще благодари на Бога за благото, което му е дал, и ще си отиде от този свят доволен и сит. Близките му няма да го оплакват, няма да му четат надгробни речи. Преди да си замине, той ще ги извика при себе си, ще се сбогува, ще остави къщата и нивата си, те да я обработват и ще каже: Отивам при Господа, пожелайте ми добър път. Щом стигне на определеното за него място, ще пише писмо на близките си, че е пристигнал благополучно, че е добре. Само така ще разберете какво представя онзи свят. И днес има хора, които говорят с жителите на онзи свят. Голямо благо е за човека да го посети някой велик дух. При Авраама дойдоха трима ангели, велики духове, които му донесоха блага вест. Той закладнотеле и ги нагости. Когато ви посети някой велик дух, постъпете и вие като Авраама, нахранете го и му благодарете за добрата вест, която ви носи. Ако не го нагостите, той ще си замине, без да ви даде нещо. Когато духът е посетил, той става смел и решителен, готов на всякакви жертви. Мома, кога се влюби, също става смела. Духът я посетил. Ако знае как да го посрещне, той остава добрата вест. Не може ли да го посрещне добре? той си заминава. Бъдете внимателни към духа, да не го огорчите. Сегашните хора са души без духове, т.е. жени без мъже. Затова днес всички мъже и жени са недоволни от живота си. Страдат, мъчат се, не се мъчете, не страдайте, но бъдете готови да посрещнете вашия дух. И като дойде, ценете го. Той може да дойде във форма на мъж, жена или дете, безразлично. Приемете го добре в дома си, за да остави добрата вест, която ви носи. Един разсилен в едно от Софийските министерства се оплаквал често от положението си. Той бил женен и едва смогвал да прехранва семейството си. Един ден му се родило детенце. видял се в чудо. От дъжд ще вземе пари да кръстят детето. Като отивал на работа, той намерил на пътя 100 лева, взел парите и си казал: Ето, нареди се въпросът с кръщенето на детето. Няколко дена след това го назначили на по-добра служба. От ден на ден положението му се подобрявало. Детето расло, станало 6 годишно. Случило се нещо, то заболяло и не могли да го спасят. След смъртта на детето, материалното положение на бащата се влушило пак. Уволнили го от служба и той останал без пет пари в джоба. Какво показва този пример? Когато духът посети някой дом, всичко тръгва добре. Щом духът си замине, работите на този дом се объркват. Следователно, когато придобиете някакво благо, ще знаете, че духът ви е посетил. Внимавайте да не го огорчите, да напусне дома ви. Напусне ли ви, сиромашията ще го замести. Сега всички хора очакват Христа, но не знаят, че Той е вече в предверието. Не го виждаме и да го видите, няма да го познаете. Само онзи ще го познае, който има любов. Без любов няма познаване. Това е верно и за мен, и за вас. Любещият понася лесно страданията. Дали са големи или малки, за него е безразлично. Той не се запитва, обича ли го Бог или не. Той знае, че Бог обича всички хора, всички живи същества. Отворете се за Господа, както цветът се отваря за слънчевата светлина. Отворете умовете и сърцата си, да влезе истината в тях. Дайте свобода на Господа да се прояви не както в другите хора, но специфично за вас. Всеки да бъде оригинален в проявите си, на никого да не подражава. Дръжте се за Бога. Той ви е хванал с двете си ръце чрез любовта си. Дръжте се за Неговата любов. От Неговите ръце излизат нишки, които отиват до сърцето на всеки човек. Една нишка държи човека за Бога, но здрава е тя. Никой не е в състояние да скъса тази нишка, освен вие сами. Без нея не съществува никакво отношение между Бога и човешката душа. Който се държи здраво за тази нишка, той е щастлив и лесно разрешава мъчнотиите си. По тази нишка духът слиза и възлиза. Скъса ли се тя? Душата е загубена. Дълго време ще плаче и скърби тя, докато дойде някой ангел от небето и завърже скъсаната нишка. Свърже ли се с Бога? Душата започва отново своето развитие. Дух Господен е над мене, казва Христос. Този Христос познава всички хора. Той познава и вас и носи белези на всичките ви съществувания. Колко пъти сте морализирали Христа, защо не работи, а тръгнал да проповядва. Ще кажете, че не помните да сте постъпвали така с Христа. Това не помните, но помните как сте се отнасяли с някоя бедна жена, като сте й отказвали всякаква помощ и сте я морализирали, че трябва да работи, а не да проси от къща на къща. Това, което сте правили на бедни, на страдащи, на огнетени, на паднали души, това е вашето отношение към Христа. Изправете отношенията си към Христа и към Бога. Да благовествувате на сиромази.